Ама чакаме, е, Варо! Ма натисна ли червеното да стигне? Натиснал съм го! Или някакви метри там? Кура му, нищо не бори. А, бори, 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 бори. Бори ли? Бори. Тук прави идеален кръг, обаче. Бари във всяка. Ама тук прави идеален кръг, нали? Да, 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 чай да направя си един трип. Иляне, да го спреме ли, бе? Ние сме на лечището, правим дрифто. А, не! Ма идвай, не, идвай да видиш какви красоти. Да го спре ли, бе, Вано, вече? А, идвай, идвай. Кое, бе?
Ело да го спреме вече. Червеното натисни. Пак.